за хора, кои винаги търсят бързи резултати. Искам да ви кажа, че сега половин лято ходя по различни планини и хора правят едни и същи грешки. Взимат голям темп, не могат да издържат на това темпа, спират, почиват. После пак взимат голям темп, не могат да издържат, издъхват, спират, почиват. Какъв е итог? Итог, примерно, и аз ходя с моя темпо и подминавам всички. Или на отиване, или на връщане. Какъв е смисъл от това? Смисъл, че това важи и за тренировки, и за фитнеса, и за живота също. Защото живот, как и тренировки, как и различен професионален спорт, това не е спринт. Това е един дълъг маратон, кой ти трябва да пазиш постоянно сили, а не просто да правиш спринт и почиваш, издъхваш, спираш и повече не връщаш към този или спорт, или бизнес, или няма значение какво. И в планина е също. И това искал да ви кажа, помислите за това. По-добре да ходите, да вървите в една посока, няма значение какъв вид тренировки, бизнес, походи, но да ходите с вашето темпо, отколкото взимате спринт, бърз темп, спирате, почивате и не стигате до никаква цел, до никакъв резултат.